само Бога. А другите да ги чуеш? Кое? Може би да трябва да бъде има. Брати и сестри, да се помолим за моята дъщеря, която е болна от Хашимото и е много нервна. Любовта и молитвата на нашия Спасител да бъде над нея. И благият Бог да й даде изцеление. Страхувам се да не би да има и други заболявания. Много не споделя, затова съм обезпокоена и от последните изследвания. Тя се казва КВТИ, КВТИ, с К. Моля се на Бога да даде изцеление дори и на всички болни хора по света. Да се помолим и за моите очи, защото много сълзят. Благодата на Господа Исуса да бъде с всички. Амин. И аз предлагам няколко души, които се обадиха. Захари, тъста на брат Ясен, Варна. Сестра Красимиро Левски е много зле физически. И има проблем с очите, пердета, няма пари да се оперира и се страхува, че може да ослепе. Да се молим Господ да запази зрението ѝ. Да се молим за сестра Поли Полина. Настинала е, болна е, има проблеми също. И така се молим за Латин, който също има проблеми, дошъл е да се молим за него. И се молим за Елия. Има проблем с щитовидната жлеза. С нощи се молихме за нея. Тя наистина призна, че казва, нали, даде се някакво откровение, че благодарение на молитвите на църквата, тя е жива до сега. Тя казва наистина, ако не са молитвите, в много тежко състояние съм била. И така Господ я крепи, да и цели да си и отгледа детенцето. Вие знаете, че 8 години те искаха да имат дете, най-после Господ ги благослови с това детенце. И Антонио да е жив и здрав, и Елия да е жива и здрава. И така да се молим и за една сестра Катерина, тя с нощи беше на събранието, болна е от рак на панкреаса, лекарите не дават никаква надежда от рак на панкреаса, три пъти оперирана. И просто се чудат лекарите, че все още е жива, но ние вярваме, че Бог лекува всякакви болести, за него няма неизлечими. Между другото се оказа, че тя е адвентистка, пази съботата. Господ не е против това, макар че ние сме уверени, че не можем да опазим ни съботата, ни закона. Но полага старание жената. И аз ви казах миналата събота, че в Израел съботата се пази много строго. Много строго, даже в тия квартали, които са заселени с евреи, дори не може да влезне бърза помощ. А ако влезе кола, бърза помощ е потрошен с камък в събота. Нищо не се пипа никаква работа. Строго пазят съботата, но казва апостол Павел 13 глава към коринтините, ако съм изпълнил целия закон, изпълнил съм съботата, а
любов, нямам нищо не съм. Нищо не съм. Дори да изпълним целия закон. Защото Бог е любов и Той иска ние да се научим да правим всичко от любов. От милост към хората, от милост към болните. Се молиме за сестра Иванка, за Ради. Тежък е случай, но за Бога всичко е възможно. Аз съм свидетел на две парализирани сестри. Едната се казваше Кети, другата Здравка. Господ ги цели. Аз не вярвах, че ще стане, но ги видях станали и изправени. Господ ги цели. Така също брат Димчо се обади за Гергана, да се помолиме, защото и предстои операция на сливиците. Даже лекарите са казали, че не трябва да се режат, а трябва да се скубат, да не диви, да порастат после. Ами, на мене са ми отрезани сливиците, когато бях 8-9 клас, па не ми пораснаха. Не знам какво разсъждават лекарите, но защото постоянно има гнойни сливици и се молиме за тези, които постоянно ги имаме в молитва, като Сандра, като Хавина, като Йосиф в Израел. Обади се също един брат Мартин от Свищов. Казва, че сутринта той е болен. Ще е станала майка му да излезе. На прага са намерили плъх, на който му е резната така главата. Заклан плъх и сложен на... Това не може да го прави животно. Това го е направил човек с някаква цел. Горко им на тия хора, които се занимават с тия неща. Библията е като е горична. Вън! От Небесното царство са магиоси. А те си въобразяват, че служат на Бога. Те си въобразяват, че Бог ги ръководи, че служат на Бога и така. Горко им. Да се молиме за това, брат Мартин, Бог да го защити. И за други, и за всички нас, Господ да ни докосне, да ни благослови, да ни цели. Имаме нужда от Неговата сила, от Неговото изцеление. Аз съм забравил, но брат Димчо ми подсказа с нощи, че някаква сестра имала откровение, тук като съм на амбона, да не сядам, когато се пеят песните, а да стоя право. Има ли такава сестра? В среда аз съм забравил такова нещо, но той казва, една сестра каза, трябва да стоиш прав и така. Аз мисля, че Господ няма да ми се разсърди, докато пееме, нали, и аз да седа заедно с вас. Аз това го видех от доктор Лунг, там пастира, каже песента, седне отпред и пее заедно с другите. И в други църкви. Моля? И в други църкви пеят седне. И в други църкви пеят седне, има църкви. Така е, но пък има църкви, които по половин час стоят прави и пеят. По половин час, па и повече от половин час. 50-ната други стоят прави и пеят. Ами да ни дава сили, нали, Господ да дава сили. Сега аз имам, съм казвал това откровение, но то не става за пеенето, а става за молитвата. Нали, бехме на молитва у нас, бехме си събрали около масата, говориме си за вярата за Бога и казваме, айде сега да се молиме. И както сме наседали, така започнахме да се молим. Телефона извъня и се обажда от Пловдив една сестра и казва, брат Петър, бехме на молитва и Святия Дух казва, обади се на Петър Велев и кажи му, че не благоволявам да се молят наседали около масата. Ели прави, ели на колене. Затова и ние, когато се молиме, каниме да се изправиме и да се молиме, защото това е почет и уважение пред Бога. Брат Христо, кажи.
Тези проблеми, които представя брат Петър, са тежки проблеми. Има хора на живот и смърт. Нали? Но аз представям пред небето моите проблеми и тук има още двама души, които ми е неудобно за това, за защита от грабители, угнетители, притеснители, лъци, мошеници, разбойници и други нечестиви човеци. Да си призная, аз съм бил между тях тия нечестиви човеци. И всички такива сме били. Обаче сега след вярата и след изповедта, че сме грешни, Господ ни прощава, както на светия цар и пророк Дравите простила и му каза, че съм очистил ръцете. Ради ми даде една бележка, дето вчера горихме. И вярвам, че неговата правда, заради неговата правда, той ще се смени над нас, макар че тия нечестиви човеци, които ни огнетяват, те са бич в ръката на Бога, заради греховете на народа. Но като се молим за защита, аз вярвам, че Господ ще ни защити. Защото не всички са в нашето положение, то не е на живота смърт, не сме смъртно болни, но сме притеснявани. Брат Павел, може ли ползва централното отопление? Не може. А те ни принуждават. Спирам до тук и моля Господ да ни прости греховете първо и да ни защити и освободи тия. Амин. И освен това, има притеснители на народа. Дигат цени на застраховки, на вода, на какво е що. Да молим Господа да вразуми ти управници, да мисля за сиромасите. Благодаря на Бога, че ме пази по улиците и пътищите. Трябва повече да се молиме за благословени управници. Сега трябва да знаем, че църквата има голяма вина за това, че не е подготвила управници, които да имат страх от Бога. Говорим и за всички църкви, и православна, евангелски и така нататък. Ние се мислиме само за себе си. Нали, аз ви казвам това, което видях в Израел, се ужасих от невежеството на моите сънародници. Нали, питат ме, Мария Магдалена ли е майка на Исус Христос? Е такива въпроси, където се фаща за главата. Но викам, къде живеете и сте тръгнали на поклонение да отидат да се поклонат на в Витлеем, където се е родил Исус. И не знаят коя е майка. Това е България. Ние живееме в един оазис от вярващи хора и сме наясно и четеме Библията, обаче народа не е просветен. Пълна тъмнина. Пълна тъмнина. И с който заговориш, виждаш, че нищо не разбира. А ние сме виновни, защото не сме се молили за това народ. Не сме разнасяли благовестието. Исус каза, идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. А ние си се събираме в едни кошари тук и си проповядваме на себе си. Аз на вас, вие на мене, така говориме си и ни е добре, и ни е приятно. А той иска да отидем при тия, дето не знае. И да им кажеме, покай се, човече. Знам, че е много трудно. Много трудно. И сега, какви управници трябват? Трябват ли управници, които първо да не лъжат? А те взаимно се обвиняват, че са професионални лъжци. Един е лъж и други е лъж. Какво да правим? Кой е виновен? И ние сме виновни. Ако ние изпълнявахме точно Словото Божие, той щеше да ни даде управници, които да са канали за благословение. При мъдър цар целият народ благоденства. При глупави управници целият народ страда. Това е Божието Слово. И защо ни дава Господ глупави управници? Ами защото на друго место една пословица казва, всеки народ заслужава управниците, които има. Той си ги заслужава. Той това иска, това му харесва. На него му харесва да го лъжат, на него му харесва да открадне и естествено такива управници ще получи. И затова внимавайте, защото ние говориме християните поне да не гласуват за хора, които хулят Бога. Вие знаете, че някои хора от нас имаше предупреждение.
там, 97-ма ли, когато за Жан Виденов. Чухме го на това на митинга, когато каза без Бог, без Господар ще направим България рай. И така направиха, че знаете как стана. $1, 1200 лева. И закъсахме, така направиха рай, но за съжаление християни и аз познавам, които гласуваха за него. Сега ми казвам нещо, което чух от Станишев. Станишев казал пред Народното събрание. Ние не има да чакаме от оне горе да ни спасява, ние ще си направим план за спасение. И вие ще идете утре, ще гласувате за него. И ви казвам, еми грабители, еми това е положението. Ние не има да го чакаме оне отгоре да ни спасява. Ние ще си направим план и ще се спасим. Не знам как ще се спасите с вашите планове. Не ви знам плановете, но не става с планове и не става с такива неща. И народа си е виновен, защото избира такива хора, които виждат, че ги лъжат и пак гласуват за тях. Защото народа обича да го лъжат, да му обещават велики работи, които няма да станат. И ние се молиме, но какво да кажем сега? Грабители, това е положението. Грабители, ето сега, събират пари, показаха по телевизията, събират пари за операция на едно детенце и са я снимали тази жена в една кутия. Взима кутията, слага си я в тървата, айде из вратата, парите дето ги събират за детенце. Е, какво е, какъв е той човек? Каква е тази жена? Може ли да кажем? Кажи. Гласували са си увеличение на заплатите и заплатите им стават над 3000 лева плюс всички допълнителни неща, които им дават като, като сътрудници, офиси и така нататък, коли, бензин, командировки и така нататък. Че било много важно това нещо. Точно значи е да го видяваме, че то Бог е поставил. В тази връзка искам да помоля да се молим за Мартин за добър успех. Те са няколко души, които бяха честни и почтени в Народното събрание. Да. И сега са направили една партия, която се казва Нова република. И това са само честни хора събрани. Нова република. Да се молим за добър успех на тези хора. Те са единствените, които искат да бъдат честни. Един от тях е Мартин. Мартин. За Мартин знам, че е честен. Говорил съм с него. Бил е изкушаван. Нова република. Бил е изкушаван, устоял е на изкушението. Малко са тия, които стоят. И да знаете, че в Да България са включени гейовете. За тази партията Да България са включени гейовете. Хомосексуалистите. За нея никой не трябва да гласува. Чакай сега, аз не разбрах. Нова република или За България? Значи, Нова република е тази, която е Мартин. А Да България е новата партия на Христо Иванов. Той се е обадил на Мартин да го покани. Да. Обаче едновременно с това е поканял хомосексуалистите в тази партия. И той затова е отказал и отишъл в Нова република. Да, България има една партия Деус в нея, които са хомосексуалисти. Ами той, Козовски, каза, че половината в Народното събрание са такива, за съжаление. И какво искаш от такива хора? Милост към народ. Не са извратени. Ами, ще се молиме, брат Христо, но как ще ни опази от грабители, ще се молиме да ни опази Господ за защита, защото и други хора има, които са се обаждали сестри, да ги защити Господ от началници, да ги защити от тормоз от съседи, от преследват ги заради вярата им. Макар че официално имаме пълна свобода да изповядаме вярата си, но попадне на антихрист началник и той почва да го тормози и да го гони и така нататък. Сега ще се молим за България, но разбирайте под България не територията на България. И за територията на България да я опази Господ от градушки, от земетърси и така нататък. Но за населението на България. Населението на България. Това сме ние, аз, вие, другите,
българите, всички, които живеят на територията на България, роми, евреи, арменци, родени тук, родината им е България. Нали? Аз миналия път, като бех в Израел, там се срещнах с някои евреи, които казват, нашата родина е България. Аз съм родена в Княжево, аз съм родена в Ямбол. Те са родени в България и казват, там е родината ни, там ние сме се родили, макар че сме евреи. Да се молиме за всички такива, които се намират на територията на България, да се молиме за свещеници, за пастири, но какво да ви кажа, има страшно отстъпление, има отстъпление от вярата, ето обади ми се един брат от Франция, неговата жена го е напуснала, след това е отишла при Тим Корнет и той е праща в Америка да учи за пастирка, но трябва, не може да е разведена, тя се връща, моли се на мъжа си, пак се събират, за да може да отиде, отива, връща се и пак се развежда. И сега тя е пастирка. Тази жена е пастирка. Вие разбирате ли какво става в България? И това се толерира колкото може повече. Искам да ви кажа, някаква игра има, синия кит. Децата ги подвеждат да се самоубиват, да се нараняват. Миналата седмица бях при едно момче, 21 години. Нанасят си такива удари по ръцете, драпат се, нещо става, кажете. Цяло Украина е в паника за литургия. Моля? Цяло Украина е в паника. Цяло Украина е в паника. Да. Някакво области... Украина? Украина. Има много случаи на Съвърши. И оттам ли идва се от Украина? От Украина, от Русия, от Русия. От Русия. Там ли? Ами, Господ да ги смъмре тия учители. Ние чухме от Украина, имаше една монахина, тук дойде да развръщава децата. Добре, че я разкриха и я изсвърлих. Ами добре. Кажете, други, молиме кажете. Да бъдат сменени всички владици, агенти на държавна сигурност. Защото поне 12 души все още са агенти на държавна сигурност. Няма да ги се набрали. Защото духа на Антихриста е в Босарана. Галактион падна. Още един-двама паднаха заради болести, но другите си се задат. Не можем ние да ги смениме, Панчо. Не е наша работа. Бог слага, Бог слага. Бог да. Бог да. Ами. Падат едни, слагат други. Не мога да разчитаме ние на Светия Синод да спаси България. Кажи и се трама. Първо искам да благодаря, когато занесех кърпичката на Ценка, да? Докато бухаше, имаше страхотна кашлица, от раз спря. Слава на Бог. Но иначе имах пневмония, и съм взела си кърпички пак да... После ще ги помоля. За съвършено изцеление. Това възпаление, къде е на бъдето, всичко да се изчисти. Добре. Поремира. Аз искам да ви помоля да се помолите за моето ляво око, защото имам шум, до който не преминава. Сиреш. Лявото. Да. И след объртеж на вестибуларния апарат. Също и то също може да е от вътрешното ухо. Обаче може да е от телефона, ако много говориш по телефона също. И болки в различни части на тялото, за тези три неща, моля. Защото хората, които имат такова нарушение на равновесието, като ги запитам колко време говориш на ден, и по 3-4 часа аз съм на телефона. И естествено, оттам идва. И хората предупреждават, по целия свят предупреждават, внимавайте с телефоните, маса хора вече са увредени. Японците казват, че много хора сега още ще мине известно време и тия, които злоупотребяват с телефоните, ги чакат умор от главата. Те умъркават клетки, тия клетки се натрупват в главата и тогава се настанява един дявол там и туморът е готов. Кажи, сестра Саша. Аз искам да послабя Бога за
с Сандра. Първото е за Сандра. Нас бяхме молили, че трябваше да правим скенер, дето е повеше кръста. Благодаря на Бога, че всичко е. От скенера всичко е перфектно, няма и следа от рака, дето беше. И другото свидетелство е, първият път, когато почвам да се топи снега, мъжът ми нали автомонтьор и е работил в канала. И една кола е влязла и нали, вътре е топло, почвам да се топи снега и долу в канала е било мокро и той е бил мокър. Бил е закачил една кружка, която нали, на ток да вижда и протегнал си е ръката да хване кружката да я премести на друго място, обаче не е знаел, че е оголен кабела. И го хваща ток и почва така да го тресе и клиентите, които са били, да са оплашени много. И той успял да хвърли кружката и те е жив ли си, жив ли си, той казал, не жив съм, да, както виждате, жив съм. И благодаря на Бога, че го е запазил жив, въпреки че е бил мокър целия и навсякъде по него. Слава Богу. И слава на Бога. Тези ценки. Аз искам да се помогна с това Стефо Лозер. От два дни психиатрия, но изследванията преди това не показват нищо сериозно. Славно обаче не може да се храни. Това ви покажа минус млада си сина. И още за възстановяване отношението между мен и моето семейство с и брата ми семейство. За да стигнем най-накрая да разделим наследството и благодетелството. И още нещо за децата на вярващите. Защото има няколко указания, които говорят, че трябва спешно да се молим за децата на вярващите. Да се молим за? Децата на вярващите. Ами добре. Да се молим за децата. Ами има много големо отстъпление. Децата на вярващите ги подвеждат. И по църквите ги подвеждат. Хихихахо. Младите им харесва смехориите и така. Ами добре да се изправим, е. А, Латина, кажи. Искам да съм благодарен на Бога за отмали жената да може да ходи моята си краката. Сега е добре с краката, обаче едната ръка и тук е реброто я боли. Не мога да се обръща, не мога да спи спокойно. Два месеца аз бях много болен. Благодаря на Бога за всичко. Той няма да ми остане. Ама Валери син ли ти? А? Валери син ли ти? Да. Еми той ми излага, че имаш две счупени ребра. Действително беше. Абе, Латин вика, баща ми има две счупени ребра, молете се за него. Действително е ръка. Така ли? Да. А ти вика, че само те боли ръката и работа. Не, тука. Тук бе фарнално и ледно ден. А, добре, Бог. Истина е, да. Значи не ме излага, му. Не, не. Диагнозата на жената каква е, лекарите какво казва? Докторите казват, че за това за ръбото, където мали за ръката ни, надеваме тия възможности на ръката. А ребра не се гипсират. Трябва не, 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 за мен е стапъс. Може да е пукнат. Самолиме за мен. Самолиме и за мен. Еми ще се молиме, щом те боли и да не е пукнато. Господи, слава да бъде на името Ти, идваме при Тебе, защото знаем, че си много милостив и много жалостив. Молиме Те, Господи, да погледнеш милостиво над нас, да ни простиш всички грехове, неправди и беззакония, да ни очистиш от всяка сквернота на духа и на плътта и да чуеш нашите немощни молитви и да ги изпълниш със сила. Ние те молиме за тази жена Квети, да се смилиш над нея, да й дадеш изцеление и да я освободиш от всяка болка и от всяка болест.
Молиме те да изцелиш и очите на тази сестра, която дава бележката. Смили се за нея, помилвай я. Господи, ние те молиме да ни помилваш, да минеш с Твоята изцелителна сила, Душе Святи. Ние вярваме на Божието Слово, което е писано, че в последно време, Отче Святи и Праведни, ще изливаш Духа Си на всяка твар. И затова очакваме силата и помазанието на Святия Дух да дойде върху нас. Изпълвай ни със силата Си, води ни, Господи, по-често в молитва, води ни към Божието Слово, да четеме Твоето Слово, което очиства, в което има дух и живот. Алилуя. Молиме Те това Твое Слово да се запечатва в сърцата ни, амин, да разсъждаваме върху Него. Какво искаш от нас? Помагай ни, пази ни, Господи, от настинки, от заболявания, пази ни от падания, от препъвания, пази ни от автомобилни катастрофи. Алилуя. Пази ни, Господи, най-вече от лукавия, от вражеските страни на лукавия и разрушавай капаните му и плановете му за всеки един от нас. Нека се явят Божиите планове в живота ни и ние да се доближиме по-близко до Тебе, Господи. Молиме Те за тези сестри и братя, които са ни помолили да се молим и са в тежко състояние. Молиме Те, Господи, за Катерина, която има рак на панкреаса. Лекарите казват, че това не се лекува, но ние знаем, че Ти можеш да излекуваш, защото за Тебе всичко е възможно и няма болест, която да може да Те затрудни. Изцели Катерина, укрепи здравето и силите й и направи, Господи, направи я Твоя свидетелка, че това, което е невъзможно за човеците, за Бога е възможно, защото за Него всичко е възможно. Слава да бъде на името Ти! Молиме Те, Господи, за Захари, бащата на Ясен, изцели го и помилвай го. Молиме Те, Господи, за Кристина и за Емилия, тия две момиченца, които са болни от шизофрения. Господи, отвори врата, път за техното изцеление. И за тях лекарите казват, че няма спасение и изцеление, но ние знаем и сме свидетели на такива, които Ти ги изцери и те са живи и здрави. Смили се за майка ми, баща им, помилвай ги, Господи, слава Тебе! Молиме Те за сестра Елия, изцери, Господи, щитовидната жлеза, изцери хранопровода й, изцери краката и премахни болките в краката на Антонио. Господи, укрепи това семейство, дай им здраве да си отгледат това хубаво детенце, което им подари. Слава да бъде на името Ти! Молиме Те, Господи, за Радослав, взете на сестра Мария, дай му сили да откаже алкохола. Помогни му и благослови го и благослови целия им дом. Благослови брат Пламен и сестра Нева и нейните дъщери и зетове и внуци. Пази ги от всякакво зло. Господи, благослови сестра Саша и Сандра и сина й и мъжа й, благослови този дом, спаси този дом и дай пълно изцеление на духа, душата и тялото. Благослови брат Виктор, съпругата му, децата му, внуци. Господи, благослови целия дом. Молиме Те за сестра Станка, благослови я, помилвай и целия дом. Мир и радост дай в нейния дом и спасение на целия дом. Господи, молиме Те за нашия брат Владимир, развържи го от атаките на лукавия. Мир дай в душата му, сили дай на духа и на плътта му. Господи, опази го от атаките на лукавия. Благослови баща му, майка му и брат му. Амин. Господи, помилвай сестра Иванка, смили се над нея, Исусе. Алилуя. Смили се над нея и покажи милост към тая душичка. Благослови брат Ради, благослови брат му, където е в Англия или не знам, ти знаеш.
Ние те молиме там, където са нашите братя и сестри. Благослови Страха Вина, която също е в Англия, благослови баща и майка й. Промисли за работа на майка и баща и работи, благослови дядо и баба й, целият им дом. Господи, благослови брат Димитър, който е във Франция, пази го, ръководи го, помагай му, пази го по пътищата. Молиме те и за брат Димитър в Чикаго, укрепи силите му, здравето му, дай здраве и сили на Станка и на Кирил. Благослови ги, помилвай ги, там има 300 000 българи, Господи, благослови ги тия българи да помнят родината си. Слава да бъде на името ти, Господи, слава тебе. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце и царявай и премахвай всяка болка и всяко страдание. Премахвай главоболия, премахвай болки в гърлото, премахвай болки в белия дроб, в черния дроб, изцерявай язви, гастрити, колити, изцерявай генитали, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай очи, Господи, слава Тебе, изцерявай кости, стави, мускули, сухожилия, изцерявай, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме те и за сестра Боремира, и цери ухото й, лявото й ухо, и цери. И премахни всяка болка в нейното тяло, в тялото на майка й. Благослови и синовете й. Молиме те за децата на България, опази ги, Господи. От това сатанинско, от тая сатанинска игра, синия кит, опази децата на България. Господи, опази ги от тия врагове на българския народ. Молиме те и за брат Методи, изцери го, освободи го от това заболяване, освободи духа му от този нечестив дух, който го смущава и го измъчва. Милост за брат Павел, Господи, промисли за живота му. Сега те молиме и за брат Латин, и цари ръката му, и цари ребрата му, и цари го, Господи, да не се получи осложнение, помилвай и снаха му, и цария, Господи, не знам дали направих операция на крака, ухапала е куче, моля те, Господи, да няма осложнение, помилвай я и опази я. Молиме те за сестра Ваня и нейният дом и дъщерите й, Господи, покажи милост към Петя, това момиче. Докосни се до окото и докосни се до коляното и, Господи, помилвай, но най-вече докосни се до сърцето и, Господи. Ти променя сърца и вътрешност. И ние те молиме да промени сърцето и, да я привлечеш към себе си, Отче святи и правени, привлечи Петя към себе си, говори на сън в нощно видение. Да се извести, да се опомни, да те приеме, за да получи спасение и царение. Молиме ти сега за брат Христо и неговите проблеми. Господи, опази го от грабители, от хитреци, от насилници. Молиме те, благослови него и децата му, и брат му, и децата му. Благослови родовете ни, Господи, роднините ни по плът. Привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Моля те и за моите братовчеди, Ана, и цария, помилвай я, Захария, и цари го и помилвай го, и другата Ана, и цари и помилвай я. Господи, молиме те и за Ана Велинова, смили се за нея, има рак на коремната област, стопи това образование. Върни от смърт в живот. И сега те молиме и за сестра Гергана, Господи, ако е волята ти, ти можеш да се докоснеш до сливиците и да премахнеш възпалението. Защото няма такъв орган в човешкото тяло, който да е излишен. Но ако това уврежда сърцето й, моля те,
да бъде Твоята воля и ако я оперират, да няма никакви осложнения. Амин. Дай спокойствие, мир при операцията. Амин. Господи, помилвай близките на роднините ни, нашите брати и сестри, които се намират в чужбина, далеч от България. Молиме Те за Антоанет, Господи, помилвай го, пази го да не се разболее там, в Германия. Благослови и другите наши брати и сестри в Испания, в ЮАР, в Чехия, където и да са, бъди с тях и те молиме, пази ги. Амин. Пази ги от катастрофи, пази ги, Господи, от болести, пази ги от всякакво зло, пази ги от лукавия. Амин. Благослови страната ни, Господи, и давай България на време дъжд, на време слънце. Благослови земята на България. Благослови ония, които се трудят на полето и произвеждат блага. Молиме Те, Господи, и за нашите управници. Молиме Те, Господи, да се издигнат такива човеци, които са честни, които имат страх от Бога. Ти ги издигай и препятствай на такива грабители, както казва брат Христо, да се докопват до министерски постове и да грабят. Моля Те, Господи, Ти си мощен и силен да ни подариш мъдри управници, които да бъдат канали за благословение на целия ни народ. Опази града, в който живееме, Господи, от катастрофални земетресения, бури, бедствия, други бедствия, терористични атаки. Опази града, в който живеем, и опази всички градове и населени места в България от крадци, от разбойници. Господи, ние те молиме чрез Святия си Дух, използвай полиция и армия и разкривай крадците. Разкривай ги, изобличавай ги, Господи, за да имат страх и другите. Мощен и силен си да разкриеш всеки крадец и всеки хитрец. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те сега, Господи, мини от глава на глава, от сърце на сърце, изпълни ни със Святия си Дух и разпусни ни със Твоя мир и с Твоята благодат, да занесем мира и благодатта Ти по домовете си. Благослови и сънят ни, и почивката ни тази нощ, и ни подари мирен и здравословен сън. Утрешния ден да се събудиме бодри и здрави, слава да бъде на името Ти. И сега желаеме всички заедно да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Господи, ето тук има дрехи поставени, ние ги издигаме пред Теб, за да бъдат осветени, защото си казал, всичко се освещава чрез молитвата и чрез Божието Слово. Освети тези предмети, когато бъдат поставени върху телата на нуждаещите се, посети ги, Душе Святи, със силата на изцерението в Исусовото име, и цари ги, и освободи ги, и благослови ги. Амин. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Амин. Амин.
Чакай, тук имаше, имаше масло. Това за кой? Нитко за ценка. Ценка, пак да. Значи ти като се сложи, просто... И много бързо не се праща. А, мерси. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Господи, освети тези предмети, които бъдат поставени върху телата, да се разпръснат всички нечестиви, да бъдат изцерени за Твоя слава и за наша радост. Амин. Помазвам тези дрехи в името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца и Сина. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Помазвам тези предмети да бъдат осветени и като бъдат положени върху телата, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове. Амин! Кой искаше тук да се помоли? Латина, ела тук да те помажа, ако някой друг иска. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за прошка на греховете ти, за изцеление на телото ти и за вечен живот. Господа ти прости греховете и да изцели тялото ти и ти си с мир. Амин. Следващата. Помазвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух за благословение, за изцеление и за вечен живот и ти си с мир. Амин. Тия на кой са тия? Помазвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух за съвършено изцеление, за благословение, за служение и за вечен живот. Иди си с мир и радост. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За прошка на греховете ти, за изцеление на телото ти, за вечен живот. Иди си с мир и радост, Господ да бъде с теб. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За прошка на греховете ти, за изцеление на телото ти, за вечен живот. Иди си с мир и радост, Господа те пази и да ти помага. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За прошка на греховете ти, за изцеление на телото ти и за вечен живот. И ти си с мир и радост. Господа те пази. Това помазание на Святия Дух да бъде върху съпругата ти, върху децата ти и върху дома ти. Амин. Помазвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух. За прошка на греховете ти, за изцеление на телото ти и за вечен живот. И си с мир и радост, Господа те пази и да ти помага. Амин. Ама се говори. На вашия дом? Не, а за кой? Господи, слава да бъде на името ти, молим те за Мартин, да го благословиш, да бъдеш с
силна памет, да му дадеш сили и желание да се учи, за да завърши с отличие и да може да се устрои да напред в живота си. Ние го благославяме да бъде отличен ученик. Господи, такива да бъдат като него вярващи хора, да завършват с отличие и университетите и да се издигат дори и в управлението на България. Помилвай го, благослови го, ние го благославяме и ти го благослови, Господи. Амин. Да бъде отличен пред Господа. Да бъде отличен пред Господа, че бъде и пред... Помазвам те в името на Отца, Син и Святия Дух за благословени, за изцелени и за вечен живот. Иди си с мир. Амин. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. За благословени, за изцелени, за съвършено изцелени на духа, душата и тялото ти. Господ да смили на теб и да покаже милост към Тебе, сестра Иванке. Амин. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Святия Дух за благословение, за изцеление и за вечен живот. И Ти си с мир. Амин. Помазвам Те в името на Отца, Сина и Святия Дух за благословение, за изцеление и за вечен живот Божият. Мир да бъде върху Тебе, Господ да Те пази и да Ти помага съвършено. Амин. Помазвам Те в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. За прошка на греховете ти, за развързване и освобождаване от всеки порок. И сега, като съединявам с Божия Дух и тялото на Господ Исус Христос, църквата, заповядам ти, болестни души, души на алкохола, да напуснеш духа, душата и тялото на Красимира, вън от тялото й. Освободи волята й, напусни волята й, враже лукави. Отивай там, където Бог ти е определил място и не се връщай, не увреждай друга душа. Заменяме ти с дух на любов, на сила, на себе контрол и на себе владени. Амин. А че един тъмен кон фърля къчове? Ами той ще фърля, ама трябва да се маха. Помазвам Те в името на Отца, Сина и Святия Дух за благословение, за изцеление и за вечен живот. Това помазание да дойде върху дома ти и върху всички твои роднини. Господ да ви пази и да ви помага. Амин. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. За благословение, за изцеление и за вечен живот. И ти си с мир, Господ да те пази и да ти помага. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. За прошка на греховете, за съвършено изцеление на духа, душата и тялото ти, за благословение на семейството ти и за съвършено спасение и изцеление на целият ти дом. Амин. Облечен е в бяла престилка с бяла шапка като доктор. Той си е доктор. Помазвам те в името на Отца, Сина и Святия Дух за благословение, за служение, за мир в душата си, за вечен живот и ти си с мир и радост. Амин. Облечен е като войник от американската гвардия. О, той пък в Америка ще бъде. Помазвам Те в името на Отца, Сина и Святия Духа ми. Господи, моля Те това пречивото да се маха от тялото на тая наша сестра. Душе, нечисти, от дъщеря и да се махаш болестни душе. Молиме Те, Господи, благослови дъщеря и благослови сестрата, дай им съвършено здраве и съвършен мир.
Прости греховете им, очисти ги от всяка неправда. Амин. Ти ли? Да. А, добре. Ами трябва сега да дойде. Ще дойде ли? Ами покани. Няма нищо страшно. Няма страшно. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За благословение, за изцеление и за вечен живот. Иди си с мир, Господа бъде с теб. Амин. Така, виденията, който сега ви моля малко и чакайте да чуем виденията. За управниците нямам нещо конкретно, обаче си спомнях, спомням си от миналата година, така, ги даде такава мисъл, която не е моя. Неправдата и нечестито станаха еталон за право на по-силния. Затова няма правосъдие в България. Еми няма. Няма, ама ще отима. Все пак ще дойде време, надяваме се. Господ е всемогъщ и той да, ще се намеси. Абе, тежко, добре, Господ. Тежко и горко на тия, които се бунтуват. Да не сме между тях. Така. А за латин, брат Петре, видях един тук, да? Тъмен кон и спусна тор. За кой? Латин. Един тъмен кон е тук застанал и да. Торковска. Тор. Внимавай латина, какво говориш? А сестра... Достата си, ще се оправдаваш. Гергана. И Гергана беше на брат Димчо. Да, Гергана. Гергана. Абе, една четка за зъби тъкат. Зъби. А мен от сърце ми е така да не има къси, защото мен майка, Бог да прости, ме беше водила при Томалък, сливиците ме болеха и при един доктор да ме преглежда. И аз се оплаших, че ще ми вади сливиците и го хапах за ръката. И от тогава не се наложи. Дано не ги махна. Панчо казва. Когато се моли да бъдем запазени от вражеските сили на лукавия, виждам биещи се войски. С мечове и с щитове се дуелират. Ами ангелите се бият за нас срещу дявола. За Катерина, която има рак на панкреаса, и ще ме потърсите, и ще ме намерите, и като ме намерите, ще ви изцеря и ще ви утеша. За Антонио и Делия ги виждам двамата така като снимка и имат венец от цветя около главите. Бог да ги благослови. За сестра Иванка я виждам да ходи с два бастуна. Дай Боже, да я видим скоро. За Димитър виждам морски капитан, който козирува. С синя униформа, такава, и кодирува с шапка, който и кодирува. За изцаряване на различните болести, за които се моли, пианист свири на пиано. За играта синия кит. Мъж държи пушка и се цели, но още не е почнал да стреля. Ами трябва да се молим Господ да ги парализира тук в България, да не дойде това зло. За латин копае с мотика. Трябва да работи латин. На нивата, на нивата. За Петя, мъж свири на мандолина. Хубава музика, такава. Жизнерадостна музика. Така, за брат Христов, кара изправен в каруца, като държи уздите на животното в ръцете си. Трябва да държи здраво и уздите. Брат Христов не пускай. Молете, защото ще е катастрофирано. Да раздраво люди.
за Ана, която има рак, раково образование. Нали знаеш, че миньорите имат шапки с лампи, е така, го виждам главата на миньор с каска и лампата свети. За България, когато се моли, земята на България е част от райската земя. Така, за грабителите секира. И да бъдем благословени в каквото повярвате, това и ще получите. Амин. Да се изправим, пред думи да бъдеш. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С народа ни, Амин. С църквите ни Амин. И църквата на Господ Исус Христос в България Амин. И в целия свят от сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.